Моята философия винаги е била съвсем различна, аз не мога, такива някой, като ми кажеш, че спестяй 10% и да. е, ми идва да го шамара направо. Да, супер. А, много ме, дразнат ме да ме е вкарват в някакъв кълъп, дето трябва така да правиш. Да. А, и аз винаги съм изхождал от гледна точка, че трябва да правя повече пари, да. за да ми стигат и когато ми стигнат на, на нуждите, всичко, което остане е добре дошло, може да е 10%, може да е 80%. Да. Здравейте, добре дошли отново в подкаста. Аз съм Христо и това е епизод 41. Този епизод е спонсориран от MarketStar България. MarketStar са пазарен лидер в сферата на продажби за технологични компании вече 35 години. Скоро придобиха българска компания AutoBound и в момента развиват своя офис. Така че IT индустрията се развива, технологичният сектор се развива и вече има нужда не само от програмисти. Има нужда от хора, които да се занимават с продажби. Така че, ако ти искаш да се развиеш, да развиеш кариера в технологичната индустрия, като не просто попълваш екселски таблици, а ми привличаш бизнес и развиваш умения в сектора на продажбите, като работиш със световно известни клиенти, то това може би е страхотна възможност за теб. Последвай линка в описанието или просто намери MarketStar България в LinkedIn и кандидатствай по свободните позиции, като не забравяй да запишеш, че си намерил тази позиция от подкаст Креативен живот. Това може да те даде бонус точки, а може и да не ти даде. <laughs> Но Market Star разрастват значително в момента своят офис в България и имат нужда от готини хора, които да се присъединят към техния млад и позитивен екип. И аз гарантирам, че това не е просто клише, а те наистина са млади, позитивни, енергични хора с страхотни умения, защото ги познавам лично много голяма част от тях и не са наистина големи пичове и им благодаря, че подкрепят този подкаст. А пък днешният ни гост, скъпи приятели, се казва Благовест Белев. И ако слушате подкасти, сигурно сте го виждали, защото той обиколи всичките подкасти в България. Аз го поканих тук при доста време, но поради различни обстоятелства не можахме да реализираме епизода, но пък мисля, че се струваше да изчакаме, защото се получи много готин разговор. За тези, които не знаят, Боби е кофаундър на Tavex Bulgaria, компания, която занимава с инвестиционно злато и валути и е лидер в пазара на много от страни в Европа. А, също така Боби е фаундър на BlockchainBG, платформа, която занимава с търговия с криптовалути и а, поддържа профил от портфолио на техните клиенти, като Wealth Manager, а, като разбира се има прак в момента, за да стане човек техен клиент, трябва да има портфолио да започне с над 50 000 лева. И всъщност те в момента много-много не търсят нови клиенти, но пък те също търсят някой да се присъедини към екипа им. Ако послушате подкаста, ще разберете. Хак ще ви дам около първия част някъде на разговора. Говорим за това. А, с Боби, между другото, Боби е организатор и на първата най-голяма конференция за биткоин в България. Coin Wisdom се казваше при не знам коя година беше, първата е най-голяма. И така нататък, Боби е едно от най-разпознаваемите лица в България, когато става въпрос за финанси и криптовалути. Пионер е в сферата с биткоин в България, така че всички го знаят. И ако всъщност ти си дошъл тук да слушаш а, заради Боби и очакваш някакви много технични анализи на криптопазара, то няма да ги получиш. Но пък, ако се интересуваш от това как да гледаш малко на парите, на личните финанси, на свободата, свързана с тях, то този подкаст със сигурност ще ти е много полезен, защото с Боби говорихме много на тази тема. Дори измислихме един герой, който има проблем с спестяванията и Боби се опита да му реши проблема. Така че малко слабичко почвам разговора в началото, честно да ти кажа, но по-натам пък стана много як, така че дай, дай му шанс или го превърти. А стана много готин разговор с Боби. Също говорихме и за новия му интерес, който е психотерапия като не само ползвател на услугата, ами човек, човек който се обучава да, да практикува от другата страна като е терапевт, просто се обучава, само да подчертая, не е психотерапевт. И се получи страхотен, небрежен и непринуден разговор, на който дава философска и практическа стоеност, което е много ценно за слушателите на този подкаст и е моята цел. Оставям ви да слушате и се надявам да ви допадне. Благодаря ви, че сте тук в този подкаст и го подкрепяте. Но е важно, между другото, ако се кефите и сте в YouTube, напишете коментарче отдолу в а, полето за коментари. Не съм се скрил коментарите. Те са важни някакси за алгоритъма. А пък ако сте в Spotify или Apple Podcast, просто оставете ревю, фолонете и там направете нещата. Ако ви кефите подкаст и го споделете на ваш приятел, на който си мислите, че му е полезен. Благодаря ви, че слушате. Оставям ви да слушате. Ами, Боби, ето годка една кафе. И да започваме. почваме. Здравей, добре дошъл в подкаста. Здрасти, благодаря за поканата. Започваме. Добре. А, от къде да почнем? Аз направо се чудя от къде да почна, защото ние си говорихме някакви глупости, които да но просто с гости като теб се предснявам за едно нещо. Сега не се предснявам, защото се познаваме от много време, нали? А, но имам преди, че толкова много неща мога да говоря с теб. Просто се предснявам как ще проведе разговора. М. Ами виж, дай, каквото ти е любопитно и каквото на където ни отведе. Няма... Сега твоите фенове са дошли тук, а са видяли, че пак има подкаст с теб. Поредния. Само да кажа, че аз съм те поканил преди две години и ти прие. Тогава не беше добър момент. Да, сега е по-добър, така ли? Да. Защо? По-спокойно е в момента. Преди две години беше някаква пълна по лодница покрай криптопазари и, и други начинания. И... Да. Просто ми беше изпушил главата тогава. Добре, този подкаст няма да е за хората, които са фенове на крипто. Няма да сме някакво супер в дълбочина, технически анализи и някакви такива неща да говорим, прогнози. Някакви практични неща, може. Практични, ако... подчим... или, или тебе философските поте. Дай, аз съм философ. Добре, дай философ. Ще го практични неща обичам също, защото не ли, защо слушам аз подкасти много често, нещо практично да не се взема. Но дай да почнем от там. Ти имаш и много хубав тед толк. Аз искам да поговорим малко после някои практични неща за него. Но който не е слушал тед Talk и се интересува от темата за пари, препоръчвам да го изслуша от тет толк. Това може после да се върне в подкаста или после да го изслуша както иде. Но ти почваш много силно там. Нямаме контрол върху парите си. Това ти е първото изречение. Да. Ако не се лъжа. Да, да, така е. А, това ли те дръпна теб към биткоина, така да се каже, защото и към може би и златото, защото когато, ако, ако грешено, когато ти почна да се занимаваш с биткоин, паралелно с това беше съуправител на това, която който занимава с инвестиционно злато. А, как ги виждаш, ти двете неща, това ли те дръпна към криптото, да поемеш някакъв контрол върху парите си, защото това мен доста ме интересува. Сега, примерно, трябва да плащам осигуровки, данъци, е, нали, като фриленсър, като човек, който работи с клиенти и много се дразна понякога така, като толкова много проценти плащам и просто мисля доста по темата, с пари и какво са въобще и как са едни цифри, които аз се разбирам с някой, че свършим една работа за едни пари, после държавата ми взима едни, после всичко ми е в, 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 в революта, после давам едни хартийки на някой, много философско експозе направих, но защо ти се захвана с биткоин in general и защо толкова години по-късно ти все още се занимаваш с това нещо? Това е като естествено продължение на, на това свързано с златото. А, генерално това, което ме привлече още тогава в самото начало в златото, беше, че а, Имаме, имаме някакъв проблем в, в нормалната финансова система. Да. И, и потенциално златото е едно от местата, където човек може да се спаси а, и е един от, така, да, едно от обежищата отвъд финансовата система. Тогава ония период беше криза 2008, когато всичко гърмеше и тръщеше и, и никой не знаеше какво става. Някакси беше шок, че най-старите финансови институции в света си заминават в този момент. Mm -hmm ако нямаше правителства, които да ги спасат, всичко ще, ще да е леш, цялата система ще, ще да е 0-0. и просто беше шок за всички. И, и тогава изглеждаше логично. А, аз имах късмета да тогава точно завършвах университета и се появи Краси Петров от някъде в последните години изимах курсове с него. Той беше единствения, който имаше самочувствие да каже какво се случва и да не е само от на теория, а да бъде, нали, показва ето интервюта от вчера по CNBC, какво са казали тези, какво са казали онези. А, някакси той ме научи да слушам подкасти още тогава. Да. И, и, да се едно сам да си рова и да си търся информацията. И още тогава ми штракна, че в тия времена златото наистина ще бъде добра инвестиция. И то така се оказа. И в последствие някакси биткоин известно време го игнорирах, звучеше ми като някаква глупост. Да. А, и там един от дългите периоди, в които не работех, 2013 имах почивка, не, тогава ти не знам дали да, не да, знам по... дали сме се познавали тогава с тема. Имахме такива 50% от времето не работехме, сменяхме се с Макс и, и просто имах някаква дупка, и в тия дупки обикновено се случват интересни неща. Нали? Да. И тогава реших да задълбая, бе, викам, бе, занимавам се с, с злато, не мога да не... И тук има някакви нови пари в интернет, не мога да съвсем да не знам какво става там. И, и, и като навлезнах в а, логиката и в, а, в развитието, и в а, техно, технически как е организирано, и в изобщо цялата динамика на системата вътре, страшно много ми допадна. И се от тогава бях изтрещях направо. Два дена не можах да спа. Говорех с всички хора на за, за, това нещо. Всички хора, които познах, почнах да, да им разказвам. Да. А, много се кири <laughs> <laughs> получих, защото много хората не, не го възприемаха. няколко месеца по-късно така се събрахме общност българска, където да. хора вече бяха така по-разбрали и по-осъзнали какво се случва. Да. А, и така, оттам стартира цялото нещо а, и, и всъщност, момент, привлече, привлича, контрола е на две части. Не, не е в тази посока, където ти загатваш че се едно осигуровки да. и такива неща, а, това са някакви държавни там, правила, в които ще, ще живеем в тях, по-скоро контрола е от това, че нямаш нужда от посредник, нямаш нужда от банка, в която да ги държиш тия средства, а, което е важно. В, в малка част от времето е важно, но когато е важно, е много важно. Примерно, тук имахме последно фалита и то вече минаха доста години от КТБ, макар че нали, спасиха я банката и хората до определена сума си получиха парите. е да. това, което се случва в момента в Русия и в Украина, не е много яко да просто да имаш пари в банковата сметка. Нали? А, да, ако имаш такива, които са. Хем дигитални хем под твое управление, а, имаш много повече свобода. Може да отидеш навсякъде по света и да ги достъпиш. И тук се вижда колко е ценно това нещо. А, и това е едното нали, едната свобода, която ти дава един, а, един вид. А другото е това, че а, няма кой да ти размие стоеността с времето. Mm. А, и в фиатната в, в система, така е направена, че тя постоянно трябва да размива тази стоеност. То не, че почти всичко размива стоеността, но. Но, но тия по-стабилните пари е един вид и размиват по-малко. Докато е и сега това, което се случва в момента, инфлацията е... не тя вече намалява, но през времето има много голяма инфлация. Да. И което размива ни... Нямаме стимул да спестяваме един вид в, и да, да държим пари дълго време. Трябва да бягаме от тия пари. Да. Uh, прав си, аз за пореден път в този подкаст не си изказах добре мисълта с uh, контрола и свободата, имайки предвид държавния апарат и как той регулира някои неща в нашия живот, като казах за данъци. И свободата, която да използваш парите си и да стоят в банка. Така. ти альтернатива имаш да ги държиш кеш, ама те пак изчезват от инфлацията и, и може да ти ги откраднат. Да, да ти да, тази инфлация е в повечето време е съвсем поносима ти и, ти е okay. Но имаше да. имаш, едни имаш периоди, които са неприятни. И в смисъл може за 10 години да, да, изчезнат половината или повече от половината. Да, примери има много. Хиперифлацията там 95-7 е, супер пресен пример, добър за България. А бе, вече не е толкова пресен. Не е пресен толкова, ама дори аз забравяме спомен. бързо. Ама, ама примери има много и в момента по света има много примери и в Турция, и, нали, като най-близката държава около да. нас, има постоянна огромна инфлация. Там, аз миналата година ходих последно, всички change работят с а, криптодолари, обменят супер удобно име. Въобще е някаква пълна... Традиционно там не си вярват на парите и да. избират злато. И така просто имат лошо управление на това. Това е втория контрол, който е важен, според мен, а, за хората, които им пука как. как че управляват парите. По някакъв начин. И, и, и това, което ме запали, е, че всъщност има някаква нова система, която а, има потенциала да измести тази, която има тия минуси. Текущата система с нейните минуси може да бъде да изместена потенциално в много дългосрочен план. В много дългосрочен план е yeah. ключово според мен, а, защото ние сме се говорили те преди преди при точно дето две години казваш, имахме няколко разговора, свършихме някакви неща и покрай твой подкаст, за който ще говорим после, но има едно нещо, което мис... на мен ми е трудно да разбера, може би при крипто нещата и е блокчейна, и ми струва, че хората пък тотално го пропускат in general, понеже въобще не се замислят за тази част, защото мисля, че все още много от хората са привлечени от криптото заради спекула и да направят някакви пари. И, и пропускат честа, че това може да са или вече са новите пари и са по-добри пари. А според теб ще стане ли това и на път ли сме и почнаха ли да вярват и да виждат хората, че да не влизат в криптото, да си купуват, само за да излезнат в някакъв момент, ами за да го ползват като разпощателно средство, нали, мерна единица, съхранителна стойност, всичко това, което по принцип едни добри пари са? Mm -hmm. Ами. Значи, първо, хората е така доста широко понятие. Има, има всякакви образи в, в този от участници. Да. Има хора, които го ползват и по, по начина, по който ти го казваш, но все още му е рано да се ползва така. Да. А, първо, защото разплощателните канали не са добре изградени. Напоследък доста се работи в, а, в тази посока, но, но е технология, която търпи развитие, както в момента има 5G и може да гледаш някакви ебати качеството видео на където искаш. Да. А, а при 20 години сваляш нали, картинка да, и така да, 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 на пресекулки. Така, така. А, по същия начин и тук се развива. Сега не сме на етап модем вкъщи, но да. а, все пак отнема време. Може би още 5-10 години ще отнеме да, да може няколко милиарда души да, да правят транзакции всеки ден. И не сме там. Не и сме и там. просто заради това а, не се случва. А, не само заради това, просто и системата все още е малка и твърде волатилна, за да, за да се случва масово разплащане. По-скоро хората ще го ползват, и това се наблюдаваше и преди. А, когато цената вече много се дигне и ти отдавна си купил преди да се е от цената, си кажа, бе, тук дай да почне да харча поне малко от тия койни, колкото да усета бонуса от това, че са се дигнали. Да, да, да. Но при сега в момента, както е текущата ситуация, би било глупо човек да харчи от тях. Mm, защото? Ами защото цената е много надолу последната една година, година и половина и потенциала за следващите няколко години е добър. Mm -hmm. И всеки похарчен лев в момента от биткоини, примерно, може да се умножи по 3, по 5, по 10. Бъдеще години. Бъдещи години. Това да. прогноза ли е сега? Не е инвестиционен съвет, само да кажем. Не, е не, не, просто казвам, за подкаст... тренда и е принципа какъв е сега, да. точната прогноза, мисля, че всеки а, здраво мислиш човек трябва да знае, че тия прогнози не са, че е безмислено да се правят точни да. прогнози. Мисля, да. че така няма смисъл да се правят. Тоест, ти мислиш, че има потенциал и това да стане наистина пари, които се ползват като пари, а не инвестиционно средство. Защото сега ми се струва, че повече хора влизат за да инвестират, нали? да се предпазят от инфлация, да спестят, да си умножат доларите и нещо такова. В което няма нищо лошо, първото което е. Второ, когато това нещо стане реалност, то вече няма да е инвестиция, ще бъде нещо, което се ползва. Да. А, има шанс ако нямаше шанс, нямаше да има инвестиционна възможност, нали? Ще ще е заминало, цената ще ще е нула. Отделно, че то на някакви места си се ползва за такива неща. А, малко или много. Държави като Нигерия примерно или в, а, дори в а, Ел Савадор го наложиха на държавно ниво. Че, че си официално разпощатано средство и всички могат да търгуват, да си плащат данци, да правят какво ли не и държавните резерви се дадат биткоин. Това не го Не, бях поръчал някаква новина, но т.е. в Салвадор, така... защо да. не си... Ами защото там, там има съсвет... нещо, някакъв млад диктатор, който е така доста... А... Как да го кажа? А... Абе, настроен е анти... антисветовния ред и антиамериканската валута по някакъв начин и иска да направи нещо радикално за... за, своята държава. Дали ще успее, не знам, а за сега го прави. А, за съжаление, стартира в кофти момент. А, едва ли им се отблагодарило чисто финансово на този етап, но да. според мен той е достатъчно момент за да види, че в дългосрочен план има голям шанс да се, да се отблагодари. А, да, дори и в държавните резерви там седат в... или продължават да купуват някакви биткоини. А, да, интересен пример дават те. Според мен на следващото избухване на цената те ще са... Ако се задържи този пич изобщо, защото там е доста ветровито, Ам, ще имат много полза от това нещо, финансова и не само. И, и, други хора, други държави подобни ще ги последват. Има шанс. Това, това е интересно. Той, що ме млад диктатор и те диктаторите се остават дълго време, да <laughs> се задържи, <laughs> защото знам, те трябва, да. иначе трябва да вярват доста хора. Предполагам, че много хора се противят в момента. Но виж, това не го знаех. Често казано е много добър пример за хората да го разберат. Нали? че може официално да са пари това нещо, но, но тук идва въпроса ще се намеси ли в някакъв момент държавата да регулира криптопазара и може ли въобще да го прави заради блокчейн технологията? Ами тя в момента го прави и нормално да го прави. А, тук трябва да изхожда, аз изхождам от гледна точка, че ние сме държавата и ако достатъчно много хора искаме нещо, то, то се случва. Да. Не, че държавата или там някое нещо отделно да. а, от нас, което иска едва ли не да ни, да ни налага някакви норми и правила толкова много. Ам, някои трендове и работи и тръгват органично отдолу-нагоре. И, и генерално, изобщо държавата също като институция тръгва отдолу-нагоре. Имали сме нужда от някаква координация Абсолютно, да, да. на по-голям мащаб. Така че Естествено е да има някакъв вид приемане постепенно, регулация и да стане нещо, което е в рамките на, на обществено приетото и се знае как се прави бизнес с него и много неща. тук те първо, ще има много неща, които да, да, да трябва да се развиват. Как, как го съхраняваш при едно безопасно, как, ако има цял, всички хора, които притежават криптовалути, как ги съхраняват? Да, как ги съхраняват. Еми ще имаш нужда от помощ от, от, от някакви допълнителни институции, така че ако ти оплескаш нещо с твоите ключове, да има как да ги възстановиш. Обаче не мога да е една институция, дори може би и две са малко. Трябва, може би трябва да има част на, плюс държава плюс не знам си какво още, плюс ти. За да може, ако някой нещо се издъни, да може чрез останалите ти да си събереш а, ключовете, паролите там или mm. тия частните ключове и да можеш пак да си достъпиш коините. Защото 90% от хората няма да могат сами да си ги да. Да съхраняват. И, и няма да е Дървословно да го правят, защото едно нещо, ако объркат и всичко е. Чао. Чао. То човек, да. Хм. Така че има, има много места, където държавата ще трябва се на, да се пак да участва по някакъв начин. Хубавото е, че с а, разпространението на тази технология, тя вече доста се е разпространила. Има, имаш последно изследване, 10% от интернет потребителите в света притежават крипто. Така ли? Под някаква форма, да. Това няма. Което е една доста хубава критична маса. На някои места стига до над 20%. И, и това е до момента. И при всеки, при всеки следващ такъв балон един вид, той изглежда много спекулативно и малко нерационално, обаче с тези цикли това раздува интереса и бройката хора, които навлизат в цялото нещо. Да. То, ако няма тия цикли, няма да има интерес към, към сектора. Нали? Да. А, хората сме, особено Става въпрос за пари, се мотивираме от това да изкараме още пари. Това, да. Тук става въпрос за изникването на е нова парична система. Какво друго да те мотивира да влезеш в нея, освен възможността просто да изкараш пари бързо? М -м това дали се случва и как се случва, е друг въпрос. ама Е, окей, мотивация според мен. Не го осъждам, че хората тръгват да го правят. Не, аз бих проблем. Добре е да го правят интелигентно, за да наистина да изкарат. Ама мисля, че в България добре се оправяме на фона. Така, на целия криптосвят в България сме добре. Мислиш ли, защо защо така? Ами имаше, имаше статистики, колко биткоин адреса има в България, колко такива нодове има, които подхранват мрежата. А, изобщо разпространението ми се струва, че е на, на надсредното ниво. Да. Надсредното за света? За света. Да, интересно е как в България едновременно някакви хора обясняват, че са много назад, но в същото време сме доста и напред в някакви неща. Нали? Особено като става въпрос за мислене, за наука, за технични неща. Нали, имаше uh, Джеф Безос там, първата поръчка от Амазон, Да, да, това е да, много да. интересно. <laughs> а, добре, добре, uh, интересно, какво ще стане. Малко идеологично говорим, но, но чисто практично според теб, какво могат да направят хората сега, които се колебаят, дали да инвестират в крипто, как да инвестират, какъв къв процент от средствата си да, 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 заделят, нали? струва ли си, примерно, примерно си някакъв програмист, който взима скромна заплата и дали да слагаш под 300 леа на месец или да събереш 10 000 или да събереш 100 000 да инвестираш в крипто. Как, аз искам да съм част от този пазар, имам някакви познания, изкарвам някакви пари, понякога, понякога не изкарвам. Как, как да подходя? Еми, много е индивидуално. Ако ми дадеш, примерно, много конкретен пример с дадения програмист, колко пари взима, какви са разходите, на каква възраст е, колко сигурна му е работата, каква да. е толеранса към риск. А, тогава ли живее, нели има ли деца. Ако ми кажеш всичките неща, мога да се опитам приом да предположа какво би било удачно за него. Макар че... Изкуши това ще ви... пак ще от моята гледна да, точка, да. която... Мислиш ли е да го субективна. направим този експеримент? Да ами, измислим. <laughs> да кажем, че е един джуниор QA, който работи в бизнес парка, взима 4-500 заплата. Извинявам се, ако това ви е малко за джуниор QA. Uh, живее под найем в Дървеница на 800 лея найем. Има кола на 10 години BMW. Има куче и приятелка. Uh, това е. Има някакви спестявания от типа на 4000 лева, защото той обича и да харчи доста, да си купува най-новите технологии, си купува джанти за колата. Такъв не е няма някаква много висока култура на спестяване. Той е от тези програмисти, дето де не са винаги били пестеливи, ами са влезнали скоро. Сега скоро се е научил малко на QA, затова е джуниор. Аре вече, е към нормален. И няма голяма култура на спестяване. А, какво друго те интересува още? На каква възраст е? 28 години. Mm -hmm. От университета работила на 2-3 места и сега влезна в програмирането. Mm -hmm. горе долу това е. И иска, има, има 4K кеш 4-500 заплата. Няма задължения към никакви банки. Mm -hmm. Аре, може да има там ще един. Живе под наем? Да, може да има. От къде е? От Сливен. А, да. Апартамент София има ли? Не, не, не в дървеница под наем. Като сължени техните а, може да му дадат. има наследствени имоти някакви? Предполагам, че има една къща на село. Една, за която ще спори с семейството си за наследство. И ще има една четвърт. И най-много няколко лоза, няма. за което не знае да. Ами на него една от борбите в живота му е да си осигури жилище в София. Да ще живее. Тук. Мислиш ли, трябва ли да си купи жилище? Ами, ако не си го купи, трябва да има поне еквивалентна стойност инвестиране някъде другаде. И за повечето хора, предположение, че той е QA, по-добре да си го купи. Защото, а, вероятно, няма да е експерт да си управлява парите на друго място и има шанс да се подхлъзне в нещо, което да му ги да изчезнат. Пък това жилище ще му трябва forever and ever до края на живота. И, и понякога за хората ти малко го описа като, като такъв, малко като батка ми звучеше този QA, който по случайни обстоятелства е станал а, програмист QA, защото едва да. ли не заплати заплатите са големи да. и трябва да си купува нови джанти. Да. А, и, и има 4000 спестяния, което означава, че тя не знам от колко години работи от... такова нещо. Еми, две години някакви, <coughs> е джуниор. За две години, значи 24 месеца, е спестил един месец <coughs> заплата, 5% <coughs> няма. А, да, малко е. Ама тук означава, то зависи колко му се живее на човек. Живе? На 28-ми 28, ти се... да. Искаш да си харчиш, нали? Той си харчи. Да, еми. Да, добре, а, Поза него ти каза, че ще ти казва да ти дам профил, че може да дадеш ага. някакъв съвет как да влезе в крипто пазара, но да се върнем ти каза, че по-добре първо да мисли за жилище. Ами важно е да, да мисли да това ще му е една от голем, най-голямата покупка на практика в живота ти че са ти си човек с а, свобода злато и крипто и казваш, че трябва а, да, да си купим апартамент. има е, разбира се това ти е това ти е базата да. Дават ти някаква сигурност в живота, отделно на повечето хора. Не е а... ли балон на имотния пазар? Не, не, ами, значи то може да е балон, може да не е балон, ти трябва да си ходиш от личната ти потребност. Аз не казвам, че той трябва да си го купи нещо тук и сега. На 28 той може да не знае кой квартал му харесва, да не може да, да си позволи всичко, което иска, да. Окей, okay, да продължи да живее известно време под найем, обаче трябва да. финансово трябва да се да си управлява нещата, така че прино в рамките на следващите не знам, 5-10 години грубо да може да, да стигне до там. Да, т.е. Да, да спестява поне за първа вноска там да има някакви а, пари или да събере еквивалент на... Аве колкото може по-добре. Колкото може повече. И примерно кеш и злато и крипто примерно е добър вариант да почне да събира, да акумулира някакво богатство. Ами, вижте, най-доброто нещо е да инвестира в себе си първо. Ако може да взима, ако имаш най-много възвръщаемост на, на внесения капитал, когато слагаш твоите умения. Така, така. Тия 4000 лева ако ги инвестира в нещо, което ще му подобри а, неговия потенциал, М -м. и може да взима 6000, да. след това, това ти е за няколко месеца може да си върнеш парите, които си вкарал М -м. потенциално. Така Дали, но, но си изисква ти усилия. Т.е. тук това, няма по-добра възвръщаемост, ако ще и фото и крипта да избухне, няма как да ти е по добра от това. Да. Трябва да стигнеш до лимита на, на, на твоя си лимит, колкото може, така че да, да имаш възможност да изкарваш пари, без значение дали ще е като QA или, или някакъв бизнес, или, или фото и да се фокусира човек. Там, особено на тия години, имаш най-ново възвръщаемост. И, и е най-смислено, защото Имаш и много години, напред, в които ще го правиш това нещо. Тоест, да. всяки, всяко 2000 лева покачване на заплатата, означава, че още много години можеш да го взимаш това нещо. И да. да. Има голямо натрупване. Пък може да не ти струва. Сега, то ще струва поне толкова усилия, колкото и пари. Да. Така че малко е. Нали, не е. Обикновено хората питат, нали къде мога да вкарам пари, нищо да не правя. Така. Но са, ако, искаш, ако искаш максимална възвръщаемост, трябва хем да правиш, хем да вкараш. Mm. Защото, дори и като вкараш някъде пари, то не е, никога не е съвсем пасивно. Да. Защото като оставиш някъде е така, първо ти трябва да си направиш да хубаво, внимателно и ресърча къде, какво да вкараш и колко. И после... Да, да, си уверен в това да продължаш ли я държиш, да продължаш ли я държиш, да продадеш ли, да държиш ли. В смисъл, това е нон-стоп следене. Дори да някакво периодично, пак е играчка. Така че отнема време. И ако, особено ако искаш да, си, да, изкараш пари с тази инвестиция, трябва да концентрираш. Ако диверсифицираш то неща, по-скоро, по пазиш и, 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 вървиш заедно с пазара горе-долу, както върви. Да. А, но сега на тая възраст с малко спестявания и на ранна възраст, човек може да си позволи да концентрира в неща, които mm. ам, дори да са по-рискови или по-волатилни. Е ОК. Okay. Също да, тук трябва да поясна малко, че някои неща са волатилни, но не толкова рискови, а и на ранна възраст са доста окей okay да се влиза там, защото има, заради тази волатилност има над нормалната възвръщаемост. Може ли да обясниш какво значи волатилно, но не е рисково? Има движение нагоре-надолу. Ами да, но ами значи, че биткоин в момента ми струва не чак толкова рисков. Той е волатилен. Но е волатилен все още. Мисля, по-волатилен е в дългосрочен план от, от, много неща, от много видове активи, но, но шанса биткоин да умре в рамките на следващите 5 години, примерно, ми се струва не нулев, ама значително под 1%. Тоест, риска да си изгубиш тотално парите не да, е толкова голям. Да, да. Стоимостта им е в тия години, спрямо волната, в която там живееш и оперираш, и си купил или ги измерваш, която и да е, ще намалее, но а, няма да ги изгубиш. Ами, не знам дали ще намалее. Въпросът е, че в рамките... Да, да може да, да намалее. Да, по друг начин го разглеждам. Ако даденото нещо има голям шанс да бъде успешно, и ти имаш достатъчно дългосрочен хоризонт да го изчакаш, то тогава а, тази волатилност, която по пътя би трябвало да не те, да не те занимава много много, да не ти пока нея. Да. Даже да и се радваш, защото тя отблъсква голяма част от другите инвеститори, които не могат да си позволят да я носят, да я търпят. Да. И, и понеже те не могат да я търпят, а, това ти носи над нормалната възвръщаемост. Да разбрах. Да. А пък ти ако можеш да чакаш, може да е две години, може да е пет, може да е десет, а, ако можеш да чакаш, ти ще ти възнаграден за това чакане, значително пак над нормалното. Ако е нормалното, сега малко условно, но да. в света на инвестиции най-стандартният измерител за възвръщаемост се води индекса S&P 500. Да. Най-големите американски компании, как върват те във времето. И сега зависи кой период хванем, назад в годините, да кажем около 10% грубо, може да е тая възвръщаемост на година. Да. А, като те също са доста волатилни. Ам... И това е преди инфлация. В смисъл, вече нетното е доста по-малко. Така че, да, да, не знам как да го обобща, да. <laughs> това Защото, нали, разклонихме се на различни посоки, ама ам... да, концентрацията е важна, това да вкараш все пак някакво време и внимание, трябва да търпиш на волатилност. Ако не, не, търпиш, просто трябва да имаш нещо, което е неволатилно, но, но тогава няма да очакваш и голяма кой знае каква е възвръщаемост. Ще бъде по, а, по, плавна Да. Един вид. Да. А... Но на 28 хоризонтът ти е дълъг. Трябва да използваш. Това е важното. А, това са двете ключови неща. Първо, хоризонтът ти е дълъг. А, и а, това, че трябва да инвестираш в себе си и в твоето мнение. 28 още Да. Въпреки че нали, може да станеш потенциално да си съпруг и баща и някакви такива работи, съвсем скоро нали, очакванията на обществото са такива. Да, и, и затова пак инвестицията с тебе е най-добрата. Да. Защото в която и обстановка да, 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 да си, ще мога да изкараш пари. Да. И добре, добре, на мен ми хареса този отговор, и знадах се от това с жилището. Mm... За някои хора дори жилището е, е добре а, и да го взимат на заем, без значение от цената каква е. Сега тук малко е противна. Защото да. хората, които не могат да спестяват, а, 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 нали, харчат си горе-долу каквото изкарват, това ти се явява един вид насилствено спестяване. Точно. Защото ти се заключваш за едни 20-30 години който да е верно, плащаш лихва, ама ще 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 дърпат ни пари за главницата. И за много хора, просто нямат, нито им се занимава да, да, да инвестират, нито а... нито имат волята да спестяват пари, да ги нека някъде настрани. По-добре е да, М -м. да да взимат да се, кредит и да, и да да се заробят с банката, както казват. Е Модерно ми... е така да се казва. Да, да, ами... Е ти не се заробваш, защото всеки един момент мога да продадеш това жилище. Нали? По някакъв начин, да. И ако случайно пък пазара е нагоре и не се Сега това с пазара нагоре и надолу е много такъв деликатен момент, защото аз откакто се занимавам с инвестиции, се има някакви спекулации на къде ще ходи пазара. И включително и аз супер не познавам на къде ще ходи. много странно. Да. и, и не знам защо трябва да вярваме, да продължаваме да вярваме на такива прогнози. Да. Очевидно е, че сега в момента прикачващи се лихви и при че последните няколко години избухнаха много имотите, сега вероятно не може да очакваме подобно избухване да продължи. Нали? Точно днес тук и сега, 23-та година. Ама някои хора едва ли не спекулират, че ще паднат супер много тия имоти, пък те може да не паднат чак толкова много. Може в края на тази година инфлацията, както сега намалява инфлацията, пак да тръгна се дига и хората ще... няма да, да тръгват да продават толкова много. Мисля, много е Трудно е да се предвиди. Или ако паднат, колко ще паднат? До преди COVID нивата ли ще паднат? Да. Още надолу ли ще паднат? Или по-малко от това? А, и, и затова за мен е много важно, а, понеже личното жилище не е инвестиция, а то е консумация един вид. Така го виждам. Така. И човек е хубаво да подходи като а, следва вътрешната си потребност и нужда. Ако ти се родил родил дете, имаш нужда от по-голям апартамент, имаш нужда от по-голям апартамент. Факт. А, и сега пазара на къде ще ходи, първо, че не знаеш, второ, че няма как да знаеш, трето, че не би трябвало да ти пука, защото живота си върви и както от, от много години, може си казваме, те ще върват надолу, ще ги чакам, ще ги чакам и след 10 години още ги чакаш. Да. да. А, така че, да. Бобе, ти в този момент успокои много млади семейства на кредит, на, на апартамент. Не, а, хубаво е, че а, говориш по този начин, защото някакси по-човешки звучат нещата, а не толкова цифри инвестиции. Мен това ме бъгва понякога, като взема да слушам някакви анализи. Всичко са едни цифри, едни работи, а в крайна сметка нали всичко, което правиш, трябва да ти е удобно и угодно на теб като човек. Така е, ням, няма нужда всеки да, да, да е много такъв запознат инвеститор, да, дълбоко, да. макар че сега живеем в такива времена, че не може по съвсем да си, нали, ако искаш да имаш някаква финансова сигурност и финансово здраве един вид, малко или много трябва да се интересуваш, да. А, нямаш избор, да. просто а, много е динамична системата и Uh, в една идеална система би трябвало просто да спестяваш в нормални пари и да си купуваш облигации, примерно, да ти носят някакъв процент на си и друго да не те интересува. Но живеем в, в система, която е много клатеща се и променяща се. Uh, надявам се, след криптовалутите един ден за на нашите деца да, да бъде по-стабилна. Но, но в момента е така, че трябва да, да, да знаеш какво се случва, ако, ако искаш да имаш пари и да си в добро финансово здраве. Mm. Както и от една възраст, на там трябва почна да се интересуваш от това какво да ядеш, Не колко ли? да спиш, ам, колко да спортуваш, е такива неща, иначе ако разчиташ само на, на, на лекарски съвети или на, или на това да ти се появи някакъв проблем и да те да ти го решат, няма да е добре. Няма да е добре, да. да. Малко ли много трябва да отделиш време за тия неща? Ай ще си минем малко на тази тема, но да заключим тази с финансите. А... Първо ти каза за волята за спестяване. Много важно. Това е много интересно. Ей, тук има една книга, Предня път говорих за нея, най-богатия човек в Вавилон. Mm -hmm. Там е много просто. Казва ти 10% от каквото изкараш, го заделяш и не го харчиш. Супер много финансови съветници казват същото нещо. Джим Рон, ако ще е още при не знам колко години, някакви по-модерни такива, по-технически. Обаче, ти имаш ли някакъв хак, освен да си купим нещо на кредит, а, което да, да ни подсигури волята за спестяване, без значение колко много пари изкарваме? Защото нали? някой ще каже, брат, аз като не изкарвам достатъчно, как да спестявам? Не ми, то е вярно. Ами, защото се пак искаш и да живееш, нали? Да. Ами, не знам, човек. На мен моята философия винаги е била съвсем различна. Аз не мога такива, някой като ми кажеш, спестявай 10% да. и ми идва да го шамара направо. Да, супер. А, много ме дразнат ме да ме е вкарват в някакъв кълъп, дето трябва така да правиш. Да. А, и аз винаги съм изхождал от гледна точка, че трябва да правя повече пари, да. за да ми стигат. И когато ми стигнат на, на нуждите, всичко, което остане, добре дошло. Може да е 10%, може да е 80%. Да. И. И това ми е фил... Просто искам да изкарвам повече пари. Ами, аз така да ти кажа. Или да. да пък като да тия финансовите съветници а, винаги има един такъв въпрос какви са ти целите си. Аз прямо от твоите цели да. трябва да определим... План ще направим. Какъв план, бе? Искам да искам да мога е, да, да си позволя всичко, което искам да. и да ми оставят пари за, <сълт> за, за, за инвестиции и за други. За <сълт> да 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 спокойствие да. в бъдеще, примерно, да. За някаква <сълт> no. сигурност. Какъв план? це и, и какви, какви цели? Искам да имам всичко, което ми е важно <съм> да го имам. на Малдивите, брат. Но има един момент. Човешкия, човешкия нали, корема безкрайен. Не, не е корема. Единственото нещо, което е безкрайен е, е, е борбата за статус. Така. Всичко останало е крайно. Това е важно. Това е абсолютно така, човек. Изтвараш инстаграм, то се бил на Малдивите, трябва аз да отида на Малдивите. Нали? За говорим. Ами, не само това. Не само това. Зависи в каква в каква среда се движиш, с какви хора общуваш, на какви хора се опитваш да се харесваш. Да. А, с, с, с какви се бориш един вид. Абсолютно. Ам... Да, и, и, и статуса е нещо, което може да е безкрайно. Не е случайно, че много хора просто нямат насищане на, на колкото пари да направиш, Ще едва ли не се овълч за още и още да. и още, и то е безкрайен цикъл да. на това нещо. И какво се случва? Ти реально почваш, казваш ти бе, ако имам приемно, не знам, 10 милиона, за какво са ми повече? Ти да. си. Изведнъж правиш 10 милиона, почваш да се забграждаш с други хора, вече почваш да се сравняваш с други Те хора. Имам 25 милиона. Средата ти е друга, да, Тия Той има 25, той има 100. то прави по, по 2 на година. И, и, и приемно тия хора, обикновено тази среда е доста така... Привидно приятелска, а често отдолу е съревнователна и хъплива. И, и сега ти, за да се почувстваш добре и, и просто искаш, ще ти кажа, аз не, тук не се справям достатъчно добре. М един вид, твоята принадлежност към тази среда зависи от това ти да изкараш още. Да. Или да, да можеш да отиеш и се похвалиш с нещо, което другите не са го направили. Или така да ти да скате е право. А, да. Това е, е най малка част от алчността. От, от, или пък... А, ако изобщо вътрешно в тебе има хора, които имат така травма си, едно имаш недостиг на... на валидация. И, и трябва постоянно да получаваш външна валидация. И, и някъде, ако някой не те третира като човек с много висок статус, значи това за тебе е супер болезнено. И ти трябва непрекъснато да демонстрираш. М. Много скъпа кола, много така прилежен външен вид, много, да. ам, много авторитетност, уважение и така нататък, което да е на всяка цена винаги непрекъснато да. за да не те буде по емоционалните проблеми някъде. И, и от това нещо няма, няма излизане, няма достатъчно, нали, защото ти със статуса можеш да се бориш, да. нали, вместо 20 метрова яхта ти трябва 50 метрова яхта. Да. Да, да, да. Разбира се, то си е. Да. А, а, иначе за едно нормално и качествено и щастливо човешко съществуване, въобще не ти трябва чак толкова много пари. Да. М -м, не, не, ти трябва и малко, да. но, но, не ти, но не е някакво безкрайно. Малко прекъсване от мен отново, преди да продължим с подкаста, да ви кажа отново, че подкастът е спонсориран и подкрепен от Market Star България, които разширяват своят офис тук в София и търсят нови енергични попадения в техния млад и позитивен екип. Market Star са пазарен лидер в сферата на продажбите, ако не сте разбрали вече от този подкаст. Вече повече от 35 години хора. Ако искате, ако ти искаш човече да развиваш кариера в технологичния сектор, но не си програмист и не искаш да бъдеш, но пък искаш да се занимаваш с продажби, това е страхотна възможност за теб. Можеш да работиш с световно известни клиенти и да развиваш бизнес с тях, а не просто да поваш екселски таблици. Последвай линка в описанието или намери MarketStarBulgaria в LinkedIn и кандидат по отворените позиции. И се присъедини към разрастващ се млад и позитивен екип. Тук в София и аз гарантирам, че са страхотни хора. Благодаря ти. Оставям да продължиш да слушаш този подкаст с огромно удоволствие, внимание и. Наслада. Даже не знам, защо тръгнахме на там тази тема. Аз, аз те заведох там малко. на не, от, няка, от някакъв въпрос бе. А, за спестяването. Да, колко да спестя, колко ти е достатъчно. Сега ти да, викаш, да. че бе, то може би корема, да, викаш, да, расте. Да. Еми, да. Егото расте, корема не толкова, нали? но статус, желанието за статус. Да се харесаш на хора, които всъщност не им показват теб. <laughs> е много да, круто. и реално няма шанс. Няма как. А, и, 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 вече и, и, вътрешните твоите си демони вътре да, да пребориш. Да, да. Затова откъде идва твоята стойност като човек, колко трябва да показваш тия, тия неща навънка. Да. Защото това, може да си изградиш така една голяма пластмасова обвивка около тебе, която да те пази. Един. Да. И това струва много пари вече. И ти почваш да се сравнояш, нали, апгрейдваш си средата, тази среда има други хора с, с, с като тебе или повече, там вече пак повече клати и ти за да си. Това е просто трябва да, да наваксваш. Повече и това не... е, безкрайна игра е това. Безкрайна игра. Да. Но все пак не е лошо да си апгрейдваш средата, но не спрямо финансови възможности, а спрямо. Ти как се апгрейдваш твоята среда? Абе, това е много е интересен въпрос. Да. А, трябва да си апгрейдваш прямо от текущата ти на система. А, така. Това ми е важно. Ме. И. Текущата. Да, ами защото тя също се развива по някакъв начин. Да, да. Кои неща са ми важни в момента? Какви, а, какви неща харесвам? Какво, какви са ми целите? Какво, какъв тип общуване предпочитам и така. И, и в тази среда, а, според мен. Ако е вярната, усещаш, че, поне аз за себе си мога, усещам, че мога да бъда такъв какъвто съм и да си казвам нещата такива, каквито ги мисля и такива, каквито ги чувствам, без да се чувствам осъден и неприят и... и нещо. Да, тия две неща. Това звучи като определение за едно здравословно семейство. Ами не само, не само. И семейство също. Макар, че там има и още неща, които са важни. Да. Но. И среда от хора. Всяко да. общуване е, да. е, е, е такова. Да. Ам, да. Просто да, да има максимално открити отношения, където да всеки да може да бъде това, което е. Да. Дълбоко отвътре. Обаче, знаеш ли, аз харесва ми, че го казваш, защото мисля напоследък по темата, да бъдеш това, което си. Е, или как да го структурирам правилно, за, да, за да, звучи добре. Нали? То е много чест съвет, който чуваме, бъди себе си. И моят треньор по сила и фитнес, нали, гимнастика ми казва, толкова бъде себе си, му почне да скачаш като животно и тук и да се държиш като примат, нали, смисъл, какво значи. А, да се държиш такъв къвто си, но като откриеш, че имаш някакви неща, да те правят гъси токсичен, да, да, да работиш над тях и да да си подобриш да не си баща какъв, какъвто си, нали. Ако ти идва в момента да извикаш и да си агресивен, да се усетиш, че не е това най-доброто и да направиш нещо друго, може би. Освен ако ситуацията не го предиш да го изисква, защото може и това да е най-доброто. Да си да, всъщност да, може да. И ако си в среда, където имаш адекватен фидбек около теб, ти реално без да искаш, калибрираш кое не. е окей okay, кое не е okay, окей. Абсолютно. От тия работи. Да. Но, но няма лошо пак да тръгне да да си следваш импулсите, за да... Защото иначе как знаеш? Иначе си филтрираш. Да. И, и слагаш някакъв... По-добре да имаш фидбек отвън, кое е окей, okay, кое не е окей, okay, отколкото твоя си фидбек вътре е филтър. Защото а, той се базира на общите схващания на обществото, на това, което си гледал по филмите, като малък, да. на родителите ти, най-вече и техните схващания, да. това, какво е било позволено в твоето семейство, да. като дете и така нататък. Всичките тия, тия неща. Да, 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 но да, дръж се какъвто си си, но ако искаш да се подобриш, трябва да вземаш фидбек от точните хора, нали? доверени хора там. В принцип, дали от това казвам, нали? от хора, които. Са адекватни, видял си ги в ситуации, че те обичат, че са разумни хора и можеш от тях да получиш градивна критика, нали, не от всеки и така нататък. Mm -hmm. За да, да. не да. Но пак да се чувстваш, че не, си не, себе ти си. Ти от всеки можеш да получиш. А това, което Дали споменава е повече интелектуално. Примерно, да. имаш, той, нали, неговият пример беше, имаше някакъв, не да знам, здравословен проблем и, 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 и сега, за да намери, има разнопосочни начини как да го реши да. и за да, намере, да избере той пътя, понеже не е експерт, намира двама или трима най-добрите експерти, от които може да стигне mm. и ги дори ги изправя един срещу друг да спорят един с друг, за да, да види как, какви са аргументите двете посоки. Да. Това, което е Triangulation да му казва и, а, и тогава да видиш, да, да прецениш. Но там е по-интелектуално. Да, да говорим за емоционалното тук, по-скоро. Ние. Да. Не. да. А, защото е важно човек да се чувства добре себе си в средата, която е. Ако не се чувстваш... Да, важно е. Почнахме от спестявания, между другото. Отплеснахме се да стигнем до тук, но тия неща са важни. Стига толкова И, а, ние из, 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 излезнахме от темата с а, парите, но то е интересно, защото спестявания, пари, а, повечето случаи според мен, те са свързани с емоциите, тия неща. И ти ми изподели вчера, че Имаш ново хобби, се занимаваш психотерапия. То, може би от предишното изказване почва да се личи. Да. <laughs> Тия хора си кажат, какво стана с това? Боби говорише за крипто, за лихви и някакви неща, а сега тук отиде. А, кажи ми, какво да ми кажеш? А, исках да кажа, че и парите, и спестяванията, те много често са рефлекция на някакви вътрешни борби, и емоции, и шторотии, нали? Примерно. Ако като малък семейство ти имало много проблеми финансово, както аз съм убеден, че много проблеми, много а, семейство от 90, на децата от 90-те се е случвало, а може би като пораснеш, това ти е нещо, към което се стремиш или нещо... Не знам, ти ще кажеш. Кажи как се занимаваш ти с психотерапия. Стана ми интересно. А, човече, това са два различни въпроса. Да, е втория, защото другия е малко философски, със на водещия, който има <съква> склонност да го прави. Да, ами... Аз видях много полза от този процес, за себе си лично, като ползвател на такива терапевтични услуги. Да. Включително а, много видове групови занимания да. и, и такава лична едно на едно. А, страшно много и, си ме, и ме радва а просто да ги правя от време на време тези неща. А, особено груповите са много, много яки. И макар че доста години се занимавам с това вече десетина на години. А, продължава да ми е интересно и да, mm. и да открием нови работи. Това е безкрайно. Но да. чаках а ти, освен като позвател на услугата, така да се каже, как, пъл, как се занимаваш по друг начин, абе. Не, значи чисто като хоби записах се а, на курс? в. А, да, този институт. А, той е едно от. Да, така чисто на око ми се струва като най-подходящо място в България за, за изучаване на психотерапия. На да. ами защото не мога, си... не съм запознат с да. останалите методи до край, но така като гледам общността, как се развива, какви хора имат тук там, изобщо какво проповядват различните школи, тази ми допада най-много. Да. макар, че има доста косури, но въпреки това дава много стоеност. А, това е а, неорехианската школа, Българ mm. там сайта binap.eu. Binap.eu. Да. Те имат повече телесен подход, все едно не само. Абе, комбинация от много различни неща там. А, и беше ми интересно да просто като някакъв следващ етап в моето развитие да видя от тази страна как е. Пък и то в самото обучение то е доста практически насочено, не е толкова да. а, интелектуално. Uh, има, има много симулации на реални терапевтични сесии, има uh, такива тренинги, които са групова работа, по-дълбинна. И, и беше ми яко да го правя и да, и да мина през този през курс на, на развитие, основно заради себе си, а и да видя изобщо това чисто като, като дейност, за едно ако съм от другата страна, дали би ми харесал или но става дума терапевта. Отдава, да. И? и дали... Ами, още не мога да го кажа, защото не сме... Тък му започваме да правим такива симулации, буквално преди няколко месеца. А, и, и ме сърби. Трябва да си призная, че ме сърби, ми интересно. Не ми остава много време, за съжаление. В момента се занимавам mm. и активно да чета. Обаче пък а, съм решил, може би от края на тази година, да си отдела, примерно от петъците или един ден в седмицата се занимавам с това. Професионално. И някакси кефиме, защото е едно различно от другата работа, а -а. и някакси ми допълва допълва ми ежедневието работното ежедневие. Защото а -а. другото, а, инвестирането е такова, супер аналитично и ментално, да. супер четене, графики и така. А пък това с, с работата с хора е. Тук и сега присъстваш да. емоционално, дълбоко свързане с хората, емоционално съвсем да. различно е. Ама аз точно ще да питам, пък, дали не ти помага, защото, поправим ако грешено, в блокчейн бъде като ти си wealth manager, нали? Помагаш на някакви хора да си оправят благосъстоянието. Не е ли така? Какво точно? Не е ли пак да разбереш от срещния? Или? На много различно ниво е. Много различно ниво е. Нищо общо даже. Дали помага не съм, по-скоро, като смяна на перспективата и после като излезнеш от, от темата и се връщам при едно обратно, мога да го направя с нови сили и нов в поглед. Ама чак да ми помага да ги разбирам <laughs> а, хората. А, хора, които са ни клиенти, искат просто изкарат повече пари. Нямат е. много дълбоки замисли други. Имат, имат някакво финансово състояние, решили са колко искат да бъде в крипто, вярват, че криптото има потенциал и, и са готови да го дадат ние да го управляваме. Да. Това е основната им мотивация. Дай малко тук, ако си окей okay, да, да, разкажеш. Да. Тоест, те, твоите клиенти вече вярват в крипто, намерили са те, ти не трябва да убеждаваш някой, че това е добро и ти управляваш техните пари за тях. Да. да. Ти си като Рейдалио си български рей, дали? Mm, се. Да, <сък> Искам а, да кажа как това ами, дейността, както как, как да, ми Това просто е услуга за инвестиране. Да. А, но, но всъщност не е съвсем, защото ние сме много профилирани конкретно в крипто. Нямаме да. нищо друго вътре в портфела, освен крипто, което пък затова хората трябва да преценят каква част това е тяхната работа, да преценят 5% ли, 50% ли, колко от моите пари са окей okay да бъдат в това нещо. Да. И те, и, и, това дават, примерно, към нас. Да. Или някаква част сами си го имаме, немалко хора, които и сами си управляват криптото и са сложили нещо при нас. Това са, те са три категории хора, които сме им полезни. Едните са такива, които искат, нали, имат парите, искат да вярват в криптото, ама нямат технически уменията да го направят, да го съхраняват, да се занимават с тия неща. Ам, такива, които имат уменията, ама нямат времето, защото пак трябва да знаеш да следиш пазара, да гледаш как се развива целият сектор, да си е актуален с последните методи за съхранение и така нататък. И, и това е втората категория. Третата е такива, където така или иначе е, го правят за себе си, ама искат и някаква диверсификация към някой друг, който да е с друга стратегия да го направи. Да. И, и за тях е особено важно нашето представяне, цено чисто като цифри. Да. И тук миналата година теглихме чертата и съм много доволен от резултата, защото чакахме да мине един цял цикъл на, на криптото, за да може да направим оценка, защото година за година е твърде, твърде малко. малко време, за да преценим реално. Hmm. И сега като за 5 години, откакто оперираме, сме се представили по-добре от всякакви видове пасивни стратегии, които човек може да, да измисли. Сериозно. А, дали си е купил само биткоин или само етериум или само или топ-10 индекс от топ-10 крипто или топ-30 крипто, от всички тези сме значително по-добре след таксите, които са към нас. Скандал. Което, което ме радва. Мисъл, виждам, че обективно измерено има допълнително добавена стоеност към хората, които са вътре. Не само улеснението от. Съхранение и следене на пазара. Супер! На 5 годишна база. Mm -hmm. е, това са. Вие сте от 5 години на пазара. И ми, даже вече малко повече. Някъде 17-та година направихме фирмата. Аз преди това имах няколко клиенти приятели, той знаеш малко и така плавно, плавно тръгват нещата. Така ли стана при тебе? Първо видяха. Защото аз си спомням човек, 2 13-та като каза, и ти говореше за биткоин и някакви хора покрай теб в офиса и примерно сме на обяд и някакви хора и айтито си е купил биткоин и те струват 30 долара и аз такъв мог да си купя примерно някакви биткоини на 40 долара, не, го направих и така сега. Абе, да. стотина бяха тогава. Тога <сък> ли? Сто, сто, да, да някой помня, че говореше тогава, че се е купил на толкова yeah. и нали познавам хора, които дълго време не работиха, <сък> но така ли станаха нещата? Видяхате, че хората, че се занимава с това и е почва така, да, бе, Боби, моля ми, помогнеш тук с едни пари. Чакай да се замислиш. И казах, че плавно тръгна. А, ами, плавно, да, да. Ами, а... да. А... На, на някои хора просто им казвах откъде да отида да си купат и какво да си купат и как да го съхранят. А... И в последствие имах един приятел, който каза, бе, не, аз вече се замисля, беше ми усещах, че има нужда, когато се появиха и вече различни коини, да. защото в началото беше само биткоин смислен, но вече там 15-16 година почна да има така доста различни работи. И, и викам, бе, аз тук съм направил някакъв портфел за мен, дето не е чак толкова лесно, не мога вече съвсем лесно да кажа тук, напри това и забрави. Да. А, и ми стана ясно, че бе, може би ще има нужда от такова нещо. И почнах да разпитвам разни приятели дали е смислено и така. един вика, бе, ето тук ще ти аз отдавна се нямам време на такова. Ето ти едни пари. <laughs> Купи. Али, да. и тогава купих на негово име, там регистрирах борса на... Всичко правих от цено, Да, всичко си беше на негово име, просто аз ги съхранявах. Да. А, и така, така тръгна постепенно. После още няколко човека а, в тази посока тръгнаха, а, и реших, че, че искам да го, да го задълбая това, че ми е интересно. И мене винаги това ми е било по-интересно, Все едно, инвестирането и изобщо, да, да, да успея да, да прегледам някаква ситуация, да я оценя и да кажа, бе, тук залагам на това, че ще стане. Има някакъв гъдъл от това да той като някакъв пъзел сложен. Да да се опитвам да го разгодая и да, и да заложа и след някакво време да видя дали съм прав или не съм прав. Това ми, това ми е големия гъда от теб. И ако съм прав, хем, има кефа, че съм прав, хем, и се изкарват и добри пари от това нещо. Но това, са, това се базира на анализи, прогнози, нали? Това не е хазарт, само да кажем нещо, да, да разгодаеш пазара, да заложиш, нали? Нека да заложиш на машинките. Ами, то е много подобно, <laughs> да. Само, че машинките са направени така, че ти 100% да загубиш в, в дългосрочен план, докато раз... тук ако, да. ако прецениш адекватно ситуацията а, и реалността по-добре от пазара, има шанс да спечелиш. Mm. Колко е премерен риска там за, за вашите клиенти? общото, или вие се съобразявате с всяко индивидуално желание? Такъв? Не, не, не се съобразяваме. А, няма как да, да се ескалира на, на повече клиенти, ако, ако се съобразяваме. Имаме една стратегия и тя много наподобява нашата лична стратегия, да не кажа, че. Да. не, не може да е едно към едно, защото имах технически неща, но, а, но е много близка. Да. и генерално бих казал, че сме от по-консервативните играчи на криптопазара. Mm -hmm. А защото това и е без това е най-рисковия сектор. Целта, ако искаш да имаш а, compound growth, как се казва, натрупване в, в, годините, което е ценното, ценното mm -hmm. нещо, да, Кумулативно натрупване да имаш, трябва да оцелееш. И за да оцелееш в най-рисковата среда, трябва да си малко по-скептик, по по-консервативен okay, там. Окей, okay. Да. Което означава, че в някои моменти на избухване може да се представиш малко по-зле, обаче като дръпнеш по-дълъг период от време, все още да си там и, и това да е по-важното, отколкото да много бързо да избухнеш, после да се занулиш. Да. Както се случва не малко пъти. Та, особено тази година видяхме, последната една година видяхме едни от най-сериозните играчи в криптосферата да се занолиха до, буквално до нула и до затвор. Да. Може ли да ти задам, преди да минем малко на темата с а, другите неща, един тъп въпрос? Да. Но, не мога ли просто да влязна в някаква платформа тип eToro и да ви копирам стратегията, а вместо да, примерно, да има уелф manager или да, да ви дам парите ми да ги въртите. Ами можеш. Ама няма как да я знаеш точно. Да, да. Но може да вкараш, примерно, прага за сега ни е 50 000 лева, вкараш при нас 50 000 и другите 50 си правиш всичко, което... Вие с под 50 не работите, така ли? Не. Е, за сега ще изчакам. <laughs> Но по-натам. А... Целта ни е да не е, то не, че е нещо, но ние Ниск... малко е по-бутикова е услуга сме. Не... Бая бутикова. На мен е по-важно по ми е а, гъдела от, а... не ми се управляват супер много хора, даже в момента, а, и там миналото избухване, не... до тук ми дойде от, просто от хора, въпроси и неща. Да. А, и сега даже продължавам да търся някой, който може изцяло да поеме, цялата част на а, управлението на, на клиентите като комуникация, а, селса към тях и маркетинга изобщо, просто за да не ме, не ме интересува това нещо. Тоест а, търсиш хора в момента? Еми, то не е хора, е един човек, който конкретно това нещо да му се отдава и да е мотивиран да го прави. А, да. Това е интересно. Това Защото не ми, на мен не ми се прави. Тоест в момента аз всеки нов клиент съм такъв за какво ми е? Мисля, Тега... че по-скоро -по ще ми докара повече работа и, и, и от, от нещата, които не ми се правят, отколкото някакъв бонус mm. допълнителен. А, да. Иначе е и... дошъл момента за на екипа по някакъв начин. Mm. И или затваряне на, на позиции за управление, нали, да мога да дигнеш цетката още, или някаква друга цетка да се Еми, да. не, не, по-скоро ми се иска да, понеже структурата е изградена и така, иска ми се някой, който. Това му е му се отдава аз много вярвам, че хората трябва да си намериме да. какво ти се отдава да правиш и, и го правиш с, с енергия и желание, и, и, и просто ти е доставя да ти радост М -м -м. да го правиш. И, и има такива хора, така пускам на вселената да. заявка. <laughs> пускам, може тук да е нещо. човек и е такъв да, да, да се свържи с нас по някакъв начин. Да. този подкаст, между другото, е спонсориран от uh, Manic Старк България, който също в момента посланието, което изпращаме тук е такова. А, те търсят хора, които се занимават си бизнес-девелопън, mm. така че може за теб да се изко... изкочи значи... някой, да. <laughs> да, <laughs> да. Не ходи. отидете <laughs> и при Боби. <laughs> anyway, um, това е много интересно, което казваш, че Тоест, слушателите и мен и хората тук в Креативен живот доста ги вълнува темата с човек да прави това, което му е призвание един вид. Mm -hmm. Най-гледаните епизоди тук са на тема призвание. А аз си спомням, че ти беше направил някакъв дълъг такъв ретрит, май при да стартираш бизнеса, ако не се лъжа. Някъде в Бали беше за няколко месеца или нещо такова. Ами, този сега. Да, да, са редовно правя ща, да. Да. Аз и затова съм те поканил, защото правиш интересни неща. Ама мислиш ли, че някакси понякога трябва да има, защото каза, нали, в биткоина си, в крипто си навлезнал след една така почивка, да кажем, че човек трябва понякога да се отдръпне или да направи нещо различно, че да му дойде някакво послание всевише, на някакво такова. Uh, или три бали, или три месеца на село, или да, да, ако можеш да си позволиш да не работиш два месеца или mm -hmm. нещо да направиш радикално да промениш живота си, не знам. Um, как uh, да достигнем? Uh, uh, do, достигнем до достигнам до призванието, да, до, до нови, до нещата, които ако не сме ги открили още, които uh -huh. не са ага, правили. За .е. какво си най-добър ли? Да. Ами не, виж комбинация от двете ти, ако седиш на село и нищо не правиш само мислиш какво, ми на призванието. Не е няма да го намериш. Да. А, трябва да пробваш неща, различни видове неща. Да видиш какво, те, какво ти дава енергия да го правиш. едно какво. Като тръгнеш да го правиш и, и нямаш търпение. гъделте, искаш да пробваш. А, даваш допъл... готов си да дадеш допълнително усилия от себе си, просто за да стане добре. А, и, и да му се изкефиш на, на резултата. И, и трябва да пробваш различни дейности и да. А... Да си дадеш сметка, да, да имаш време за така саморефлексия после, да. да кажеш, окей, това така беше, онова така, с тия хора ми е хубаво да работя с уния, не, ам, да, да, дейност ме зарежда, ме изцежда. да, да. А, и да имаш възможност да ги, да ги пробваш. А, да, докато... И, и по този начин, нали, да намериш, евентуално, може и да работиш, някакъв път е полезно да работиш с различни други хора, с но тип коуч или дори терапията също помага в тази посока. Дали някой да, да може да ги изложиш тия разсъждения пред някой, който да те боцка на места, в които може да се заблуждаваш при Да, защото е много трудно да си откровен, откровен с себе си понякога, Това да не, не се е. залъгваш. Mm. Това залъгване са тия слепи петна, които всички имаме и, и, и то за човек сам не може да же много да работи. Трябва ти отвънка някой да, да също да те вижда. Да. И да ти казва, е, бе, тук може би прекаляваш малко или... Или тук ти си го мислиш, така, ама аз те възприемам по съвсем друг начин. Примерно някой, който е мега, мързе, мега пример, работлив и ден, а пък се има, има, се замързелив. Да. И той нон-стоп прави още и още неща, защото си има замързелив, а от среди, като го погледнеш, къде, човек, чакай малко, е ти правиш супер много работа. Ти си хиперактивен. Да. Има такива самозабуди. Честно. Има, да. На мен ми се случва често. И така се намира, според мен, кое ти е призванието. Пък това с Почивките и, и смяната, то е повече за, за някаква креативност, може да се mm. е мисля да ти, да ти дойдат нови идеи, нови неща, нови. Ти така модели. ли ги ползваш ти, ретрити или примерно. Примълът... Ами, мен са и важни да ги правя, значи аз съм някакъв. А, не, не издържам твърде много на постоянен стрес и имам нужда да, да, да сменям да. обстановката и да и да отида на някакви места деца по-чил. Но то Неизвестно, пак е стрес това до някаква степен, нали? Пенно да рязка смена на обстановката пак е някакъв стрес. Абе, различно е. Пак е някакъв стрес, ама... А, не знам, ако седа, примерно, това може би за мен е типично. Пълз, тук в София средата е такава, ритъма е такъв, че но, влизам в един режим на... Едно, и това трябва да направим, и това да направим, и това е дори вкъщи, и това. А в смисъл супер много да. задачи и влизам да. в такъв мол да, да правя работи. Да и ми е трудно да излезна от него. И някакси за да си почина хубаво, ми трябва повече време, за да мога да слезна от, от тая въртележка да. и да остана по-надолу или да, сменя смена тотално режима на, на, мислене и на това. Да. И, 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 идеите и хубавите неща, по-различните неща, винаги ми идват, когато съм слезнал от, от, нормалния коловоз на ежедневието. Да. Така че за за ми е важно да го правя от време на време. И то аз някакси съм си го инкорпорирал в живота да го правя редовно. То за теб е... имаш ли правило, нали, не? на 6 месеца, 1 месец, те ами, е, лан, Не, не, по-скоро гледам като ми се доходи, като има смисъл. Да. Спрямо... ако е правило, ще бъде твърде, няма да е ефективно. Пак няма да е, М -м, креативност. креативността. Ами, все едно, ако... Правилото, трябва да го следваш без значение какви са обстоятелствата, пък мен ми е важно да видя каква е реалността е и обстоятелствата и на база на това да прецена имам ли нужда, нямам ли, каква година е, идва COVID, няма къде да се ходи, имаш, смисъл променят се обстоятелствата, реагираш прямо тях, после да. две години са били covid там по-малко пътувани неща, сега може други неща да си позволиш, нали някакси... Гледам да се адаптирам на, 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 на реалността навънка и на моята вътрешна потребност, от какво имам нужда в момента. И сега, примерно, сега ще кога на 20 заминаваме за Тайланд. За един Пак месец. Те, Където но... ще гледам да не... тотално искам да разпусна без да се занимавам с никакви работни неща. Той най може да не е подкаста от Ами нищо. Какво няма значение. Сигурно ти е най-важното да го гледаш. Mm -hmm. uh, супер, Тоест ти можеш да си позволиш цяло един месец да не вършиш никаква работа и да си върви работата. Ими в този период мога, сега все пак нали има и, и кой да ме замества. Uh, имам и, и екип сме, така, добре се разбираме и... Това е важно. Ще има... Ще има, ако нещо има, могат да ме заместят или пък ако нещо вече е много успешно, ще, ще ме вдигнат. Ще те намерят някак си там, да. на, на плажа. Да. Някакво, някой ще дойде. Mm -hmm. Crisis Management. Uh, това е готино, че може да си го позволи човек, но хора мечтаят за това и не могат да стигнат до там. Надявам се този подкаст по някакъв начин да им помогне, защото, нали, за това го правя. Първо, и за себе си да си постигна и аз нещо подобно. А, второ и за, за хората, които слушат. Това е целта. Хората се кефват да имат тук гости, които са направили някакъв такъв тип, нали, радикална промяна в живота. А, сега не казвам, че ти си направил радикална промяна. Но. но, но... Да, не знам. Ми не. не. От време на време се случват радикални промени. нали Там приемно раздявата с ставек си беше радикална промяна. След 8 години едно да, и също да. нещо. После имах някакъв период, в който се чудех какво да направя точно. Как да ми се развие живота. и от тогава не съм правил някакви радикални промени. А сега това с, терапията е нещо ново, но то е някакво нещо плавно. По-скоро опитвам, любопитно ми е. Гледам да си оптимизирам другата работа, така че да правя само ти неща, в които съм добър и ми е интересно. Uh, и това ми освобождава и време, и енергия за нови неща. Пък мен ме, мен ме влекат, аз съм силен в новите неща. Uh, не съм силен в, в това да, да, да поддържам нещо, което е повторяемо по някакъв начин. А, Или а, от, okay. да, го, да го държа стабилно. Примерно okay. Аз не да съм от стабилните хора. Нестабилен? Uh, да. <laughs> и аз такъв се определям, но. Кво значи това? А, в смисъл какъв добър си в това да стартираш нещо, да го направиш да работи и вече... Да, и, и после не ми, е, не ми е трудно. Трудно ти е. Mm. Аз се предснявам също с подкаста, какво ще стане <laughs> в някакъв момент за себе си, защото и аз съм понякога така и ако стане твърде повторяемо, нали, какво ще стане. Тоест сега усещаш, че може би нещо, нещо ново ще, ще, ще се случи. Ще... Ами, Виж, има някои дейности, в които така или иначе има нон-стоп нови неща. Ам, и аз едно се опитвам това да, си, да го задържа, защото ми е интересно и ми е, хе ми е важно, защото все пак управляваме и собственици пари, управлявам и парите на фонда. Да. И там непрекъснато има нови неща. Там а, няма... Да, няма... Да, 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 да. А, нали имаш някакви стари модели, които може би ще се повторят до някъде, ама колко ще се повторят. смисъл там нон-стоп е нов, нов пъзел. Разбирам, разбирам, и да. Това ме, това ме гаделичка непрекъснато отвътре. Знам, че имам чувство, че не мога да го оставя цял живот. Това нещо ще, ме, ще, ми е интересно да го правя. Ето ти призвание. <laughs> да. Нали? Но, но при едно, в рамките на този бизнес има и повторяеми неща. В случая нали, и намиране, обслужване на клиенти, нали, клиенти си питат да. и същи въпроси. там имат оперативна дейност, имаме не малка. Да. Има супер много неща, които си трябват просто по-стабилни хора, които искат, знаят, оперират добре в някаква рамка, има някаква ефективност. При мен аз всеки път, като тръгна да правя нещо, сякаш го правя за първи път. О, да. Което, когато го правя за първи път, е супер, защото се ориентирам добре, okay. ама като го правя за десети път, става вече тромаво бавно и неколко път забравям нещо. Направо, все едно ми описа процесът. Ето, аз. Да. А ето за примерно, при подкаста ти самия сетъп да направиш, това ти е стабилна работа и, и, и там си ти трябва, има си процес да са заредени батериите, да са ти сетъпнати и тук местата, да ти е затоплен офиса, да ти е, в смисъл имаш някакви сто неща, да ето трябва да направиш всеки път едно и също. Да, Дели? вярваш ли, че всеки път тази камера не е на едно и също място, да. едната светлина е мърдъм. В момента сме на общ план, защото забравих тук да едните батерии па не мога да я е включа да. И тази работа ето е, това е нещо, което аз в момента предстои някак си да го измисля, така че да не го правя. е едно и също всеки път, и аз всеки път го правя нещо различно, защото просто мраз да правя повторяеми неща. Ами, ами то не е само мразиш, ами и не можеш. Аз... Не мога да. Не мог... а... Нека си призная, че не мога. Просто не съм добър. Да. Публично го призная. А така, и сега, да. ти, понеже много говориш за креативност, и някакси това ти е важно. Според мен е, има някаква заложба в хората, къп, чисто темпераментна. В... Да. Доколко. Доколко са предразположени към тази креативност или са по-от стабилния тип. А, така. Да. Колко... Креативността предразполага за нестабилност. Окей. Okay. Защото теоретично какво е креативност? Ти трябва да свържеш. да свържеш две неща, които в момента не са свързани. Да. Да направиш някаква нова взаимовръзка за нещо. Да комбинираш някакви неща, които. Да, които са нови. Те за да са нови, трябва да просто не са комбинирани по този начин. И ти трябва по този начин да ти, да ти е устроен мозъка да разсъждава така. Ам... Mm. И това само по себе си е нестабилно. Докато ако, ако възприемаш нещата точно както са, това е бюро, вода, запиене, така. Тук, мисля, всичките неща им слагаш една надпище и ги слагаш чекмедженце и знаеш кое за какво е. Да. И не се питаш абе това за какво беше точно или мога ли по друг начин да го използвам. Да. Не, не те интересува това. Absolutely. А тогава си много добър в а, ефективността на нещата, на процесите. Mm -hmm. и, и тогава вкарваш стабилност. По някакъв mm -hmm. начин. Съгласен съм. И хората, особено в бизнеса, е много важно да се комбинират по този начин. Да. И особено в по-малките по бизнеси да има някой, който е по-креативен по и по може да измисля някакви решения и а, изобщо нови, нови плоскости на, на действие. И някой, който е по-стабилен и по-добър организатор. Да. Има даже една така книга, имаше много силна. Рокет Фюел беше... Ба -ба -ба. Забравих. Рокет Фил, чакай, учи ми познато това. Uh... Ще го проверим после. Няма, няма да го проверя. Да, да, че е комбинация между, между такива типове хора двама <рък> да да ражда много добри бизнеси. бизнеси. Да. Може и лични отношения да бъдат дори. В личните отношения ми се струва обратното, че е по-добре да си приличате малко повече, за да, за да се разбирате по-лесно. Такива ли са твоите наблюдения? Ами, такива са ми наблюденията, да. Ако, ако много се различавате по този начин, може да е ефективно да правите бизнес или не е, някаква <laughs> дейност да имате. Ама, да. ама хората, колкото са по-различни един от друг, по-трудно се приемат. Така е. Защото. Така е. Да. Трудно е да приемаш различното. М -м. Но пък то те обогатява от друга страна. Абе, верно е. Ама ако е твърде различно, как, изобщо как си изграждате живота? <laughs> <това>. <laughs> не знам. Да. Не знам. Предстои да разберем. Но имаме ли а, време да си продължим да си говорим, защото трябва SME-си да пускаш? Абе, имаме време. Какво трябва да направим? Ми... 20-30 минути. Да, да продължим да си говорим. След 10 минути да направим пауза и след това може да продължим. Последният въпрос по принцип в този подкаст е какво за теб значи креативен живот? Но понеже ти от по зачеркна темата, бих искал сега да те питам. Какво за теб значи креативен живот, понеже така се казва подкаста. Mm -hmm. Mm -hmm. Аз не съм сигурен, че ти разбирам въпроса точно. Какво за мен е креативен живот? Да, това е въпроса. <laughs> Ако искаш, може да не отговаряш, Боби. Какво е креативен изобщо, според тебе? Е ти го аз не мога да ти кажа от въпросът според. Искаш аз да ти отговоря на. Да, да, защото. И, окей, защо ти е важно да зададеш този въпрос? Предложи ми го един гост да питам всеки какво, какво за него значи креативен живот и ми се стори яка идеята. И почнах да питам, ти си мисля, че седмият човек, да кажем, който питам, и всеки казва нещо интересно, което аз общо взето си го включвам в моя отговор на този въпрос. За мен, креативен. А, е много интересно, аз се лутам между това, че има една искра на креативност, която ти трябва да я имаш. Но тази искра всеки човек има и това го определя какъв е той. Той има някаква странност, някаква лудост. Има нещо в него, в очите му, в, в душата му, каквото и да е. От една страна, това е неговия характер. От друга страна, да си креативен значи много просто да създаваш. Ако създадем днеска едно парче информация, напишем нещо, заснема заснем нещо, то аз съм креативен, защото създавам регулярно. И тук вече съчетанието на тия две неща, да създаваш регулярно и да дълбаеш в себе си, да ползваш твоята искра на автентичност на, на това, което си, те а, прави креативен като човек. Mm -hmm. Това е за мен. Ответно, аз ти зададах въпроса какво за теб е креативен живот. Ти започвам преди малко с това, като обясни какво значи за теб креативност. Ама някакси така зададен въпрос ми звучи, че е някаква цел един вид, че е все едно жел, желателно да ти е такъв живот. Не. И, и вероятно така го усещаш ти. А, за себе си, да. да аз искам и за да това вода... ти е важен това въпрос. Пък аз примерно, моят съдружник Митко, той не обича много новите неща. Да обича да, така, да, да, му е ясен, да му е ясно преди да влезе в нещо, защо го прави, каква е целта, какъв е желателният изход и така нататък. Да. Тоест и, и новите неща му създават, а такова съпротива му създават. Да. И сега, примерно, за... ние се разбираме супер добре с него и се допълваме много добре. А, обаче сега да кажа, че на него му трябва по-креативен живот. Не. Ми не, той е си е окей, така. Да. И обществото има нужда от хора, които не живеят креативен живот. Да. И, и, и според мен просто човек трябва да си следва неговите импулси, неговите, неговите сърбежи вътре любопитности. И може и да е креативен, може и да не е креативен в живота накрая. Не знам, няма. Не, не... Ма защо? Ето, според мен, Боби, това е супер отговор. Креативен живот е да си следваш импулсите и сърбежите. Ама той тогава пак не е задължително креативен. Не е задължително. Това си е просто твоя, твоя живот. живот. Да. Да. И, и за някой ще е по-креативен, ще създава повече нови неща, нали? Да. И ще открива работи, а за друг ще е по-малко. И, и това праз. си е окей. Okay. Да. да. И нищо да е В крайна сметка аз трябва да се избера аудитория, на която служа. Може би съм избрал тази. Mm -hmm. а, но е файн да, да, човек да не го приема по този начин и да... Ма за мен това също е някаква форма на, на, как да кажа, на креативен живот. На живот. Или... Не е нужно да ти е креативен живот, а fuck it, брат, живей си както искаш. Не, да, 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 така е. Да. То някаква доза креативност има така или иначе. е, лиен, вари разпектър е на това колко искаме. да. Дали, има някакви хора, които са тотални хаховци. Това не е креативност да си тотално хахо. Не. Ами зависи. Според пак, мен. Зависи какво влагаш. В някои от гениалните неща идват от тотални хаховци, които са. Може би да. Витаят в пространството и в облаците и ти, ти, за да, за да аз покрай криптото, сега криптографията изобщо, или та някаква дълбока теоретична математика там е. Не мога да не си някакъв хахо, за да мога да, за да мода вникнеш. Това то е брутално това нещо. И, и си представям, тия хора разработват криптографията и до ден днешен те, те правят някакви теории, някакви чудеса, дето сигурно никога не са си представили това докъде ще стигне в практически реалния живот. Нали? Какво ще бъде резултата на, на, на тия работи след години. И ти просто правиш нещо там, измисляш някакви нови неща, които те са на ръба на познатото. Един вид. Ам, и това, са, това, не мога да са съвсем нормални хора. Гледал ли си готов филма Един индиец? Он ден го гледах. Един индиец, математически гений. Забравих името на филма, който мисля, че беше времето на втората стола, някъде ли забрах, или забравих, или по-късно. Индия са колония на Британия и не могат да напускат страната. И първият индиец, който никакво образование няма академично и открива, а, ходи, моли се в храма там и само си говори с цифрите, буквално смята, смята. Да. Прави някакви тотално нови закони за разлагането на простите числа и някакви такива щуроти. Той си е тотално в главата човек, смисъл, математически гений. Така че интересно, интересно. Интересно, интересно виждане ми предостави ти в... Ами тия, да Според тия са най-креативни. Ти няма как да си да живееш в ежедневието и в, в, на нормалния живот и свят, то просто изисква ти да си в някаква рутина. Да, ама рутината, въпреки че ме ме убива понякога, всъщност, както им беше, нямаш, имаш някакъв цитат, че рутината при интелигентния човек е признак за прогрес ли какво беше или за интелект. Защото понякога трябва дори след години някакви професионални артисти имат рутина, която им помага да са по-продуктивни и да дълбаят в занаята си и да стават по-добри творци в един момент. Mm -hmm. Mm -hmm. Mm -hmm. Аз това показвам и до някаква степен, че не е нужно да имаш някаква романтична представа, че трябва да си пълно хахо, да пиеш бира за закуска. Не, да не, аз да, го да, да, казвам това, защото тази креативност пак е спектър. Да си някакъв хаос. Не, а, а спектър е в смисъл. Това е по-скоро крайния вариант да, на, на спектъра, да, да, който да. вероятно не е здравословен от, не. от нормална човешка гледна точка, ама тия хора обикновено нямат няма избор да... Просто са такива и имат нужда да са там. Може би. И борбата е твърде голяма, за да си в рутината, и това е окей okay, да живееш прямо тия ценности, защото просто отвътре от, от ти идва така. И, и, и без тия хора, вероятно, няма да има някакви големи изобретения в, в света. Не Може знам. А, или пък в другата крайност. И, и, и поне всеки някъде натурално попада в този аспект. Някъде. Да, аспектър. някъде в него. И както в, в много други. А, бе, не знам всичко, имам чуш, че е спектър. А, и, тук тука няма... Не е златната среда златна. Да. А, просто всеки попада някъде и трябва да види дали е окей, дали е щастлив там, дали може да си организира живота спрямо това къде е натурално му идва а, това нещо. Ами да си организират живота хората, както намерят за добре. <laughs> това е извода от цялата тази ситуация. Да. Така, че да се чувстват добре, да, са, да имат радост в живота, възможно най-често, на ежедневно ниво. Това ли е твоята цел? Радост ами, в живота ами, на Да, някак защото всичко останало е някаква ментална конструкция, че нещо трябва да постигнем, нещо трябва да направим, що да трябва. Що да трябва? Дяволите... Ако не ти носи радост, и то не само директна радост веднага, а някакси да. Да, не говорим за хедонизъм някакъв тук или някакъв... Да, не само но, Но понякога и това. Да. А, ако не ти носи радост, значи изпадаш някаква крайност, която обикновено е идваща от, от полето на, на... на някаква болка, на някаква компенсация, свръхкомпенсация, на някаква липса, на нещо друго, което е вътре в тебе. То hmm. Тоест да подхождаме от... Защото аз много често задавам този въпрос, много психолози го казват, включително мен и при който също знам, че и ти си ходил на Лина. Mm -hmm. Да не действаш от страх, а да действаш от любов. И аз много си задавам този въпрос сега. Искам да правя нещо, искам да развия бизнес, искам клиенти, искам подкаст. И понякога е трудно да разбереш как действаш. Мислиш ли, че... Еми трудно е, да. А, това, че ти носи радост, така, не, дори да не е мигновена, някаква радост, е пример, че е добър показател, че подхождаш от любов, а не от страх и защити, компенсации, блокажи и проблеми в детството. Като психотерапевт. Не знам. Не мога да кажа така. Общо ми е трудно. В някаква конкретна ситуация е по-лесно да се говори. Hey. Ам... Да, защото зависи каква радост и колко ти, и, да, и кога, да. и защо да, го правиш. Да. Примерно ти, а, има, има много начини как да се, той е страх да се, да си кажеш, аве не, аз го нямам, но той си върви и да излиза по различни, по различни пътища в това, което правиш. И то е, и някакси е нормално да излиза, всички имаме страхове и притеснения и комплекси и какви ли не неща и, и е нормално да излиза в нещата, които правим. Да, освен ако нали, целенасочено наработим работим в това да ги осъзнаем тия дълбоки а, комплекси, така да ги нарека. В, да. В, в, дори в положителния смисъл на комплекс не е нещо лошо. Това са нали, теми, такива болни и, и наранени теми емоционално в, в нас, М -м -м. по някакъв начин, които се... Има клъстъри от различни такива неща, които се групират някакси в... Uh, да. но, ако, е ако работим да ги, да ги разплетем и да ги осъзнаем, да ги видим, тогава вече няма да сме подвластни на тях, да. но ако не ги разплетем, те ще ни диктуват действията до голяма степен да. и изборите, а па ние може да си говорим каквото искаме, ние си казваме, не, а мен не ме е страх, мен е такова, да, това да, не ми да, пука, да. ама ти като го, а, прино, го правиш, ти ли, че ти пука, ама не, не аз кам, че не ми пука и, и става, такъв дисонанс, разногласие между това, което казвам и това, което правя или избирам. И за да си в... А, да има alignment, едно в една линия да бъдат тия неща, трябва все пак да, да изходиш първично от вътрешните а, теми и, и, и от вътрешните ти импулси. И да разплетеш там първо. И чак тогава вече може да има истински... А, да... А, Изравняване между това, какво, какво наистина искаш, и, и, и все едно да, да, да усещаш кога е даденото нещо от страх или от болка или от някаква компенсация. Сложно стана това, но, но, но много добре те разбирам и мисля, че те разбирам, мисля и съм на тази тема напоследък в живота си, и понеже виждам и хората около мен, аз често, примерно. Някой ми каже нещо от тренинг, как изглежда и аз съм такъв. Ма не бе аз разбирам, не бе аз не го правя, ама всъщност го правя. Mm -hmm. Тук за, за хората, които са ни гледали, има малко пауза черен екран. <laughs> надявам се, надявам се да ми го простят. Да приемем, че Вселената сама ни каза, че трябва да приключим с подкаста. Мисля, че го оставяме на хубаво място. Да. А... Боби, аз много ти благодаря. Нещата, които така каза, за мен лично бяха важни. Работата с терапевт и, и разблокирането на тия преплетени възели, защити и щуроти е нещо, което искам да инвестирам в живота си сега да правя аз лично. И мисля, че този разговор така ми... А ме подтиква още към това нещо, да го започна най-накрая. Бил съм дали, на някакви семинари и щуроти, но друго си е индивидуалната практика. С... Така че даже ще можеш да ми препоръчаш. Добре, да. Даже ако искаш и лайф, може да препоръчаш. Или после. Дай ми време да помисля. Да, за някой <сълт> конкретен човек. И, и това е. Радвам се, че дори се получи някакъв спор тук на тема креативност. Аз много се кефа, защото трябва да има различни гледни точки. И, и ти благодаря, че дойде и се надявам това да е бил един малко по-различен подкаст от другите, в които си бил, защото си бил в много. А... Да. Ами и аз ти благодаря за поканата и на мен беше много приятно да си поговорим на всякакви такива теми, по-лежерни, философски. И да, интересно ми беше и на мен. Някой път пак може да продължим. Да, ако имаш желание, бих се радвал отново да ми гостуваш след някакво време. Може да е след две години, може да е и по-скоро, не знам както го нацелям. Аз имах идея да го запишем с теб подкаста миналото лято от а, морето, ако се стеж бяхме говорили. Mm. Но тогава на мен ми случиха някакви неща и не можех да реагирам, но нищо. А ти с подкаст какво стана, аз това ще те питам. Твоя подкаст ти почне буквално, нали аз ти помогах малко там с някои неща по него. А, Тайна, което е тайна. <laughs> Но а, избухна в средата, средите на инвестициите, на финансите избухна а, и после го спря. Мислиш ли го възобновяваш? Да, а, са... ами, то, аз го спрях и значително намалих нещата точно когато беше голямата лодница, 21 година. А, и от тогава така не ми се е зародило супер много желанието да, да го възобновявам. Да. А, сега, какви са точно причините? То е комплексно, не е едно нещо. А сега наскоро пуснах видео, което беше от мен като презентация декември да, месец да. за това къде се намираме в цикъла на криптовалотите. Беше ми важно, защото се бяха натрупали вече доста неща и исках да го направя. А, коства ми, не знам, не съм се научил да, да го правя леко, коства ми страшно много енергия. Да, да. А, когато аз а, трябва да презентирам нещо, някакси много... Много ми е важно се едно всичко да, му, да кажа, да не забравя нещо, да звучи гладко, да е под някаква последователност, да има още хиляди щастия. Много да, ме да. натоварват. А, и, а, а пък самите интервюта... Не ми се, абе, да, не ми се правят толкова много интервюта, защото съм малко... Първо, че има, се бълва страшно много съдържание. А, и, не са толкова много хората в България, които са ми интересни да ги, да ги разчопля на дадените инвестиционни теми. А, и има, има страшно много чуждо съдържание на английски, което е от, от хора с десетки години опит и, и, да. и много знания. Пък в България почти няма такива, а, чисто на тази тематика, инвестиционната. А, и не, за да, трябва да правя нещо, което просто за да, за да има някакви гледания. Да. И не ми се прави. Искам да усета отвътре, така, че, че има нещо смислено и яко в него да. и тогава. Малко, малко от нещата са ми интересни, което не, не казвам, че няма да ги правя, просто искам да ги правя, когато ми се правят. А, няма, да, няма нещо спешно. А, това, което наблюдаваме, не, че нещо спешно, да. хората, които а, се занимават по-професионално и по-активно с, с такива канали, с подкасти, YouTube и неща, Uh, нещо си се слага, ти се едно всяка седмица или на 10 дена, да. или всеки месец, или нещо такова, трябва да правя нещо. Да. Uh, и ако, ако, оптимизираш за гледания, няма как да... да, да. да, да. Uh, да ако оптимизираш за гледания, постепенно, неизменно качеството на това, което правиш, трябва да ще пада. Mm. Защото трябва да правиш по-шокиращи тъмнели, по по-шокиращо звучащи заглавия, по-некви неща, де, дето се гледат в момента, които, са, м които зв звучат крайно, обаче и, и за това се гледат, но, но не задължително са добри като съвети или като да. особено в инвестирането. Това е супер, супер а, а, често срещано. Да. Нещата, които много се гледат и заобщо даже обратното имам чувство. В криптото има някакви полуидиоти с стотици хиляди гледания да, да, човек, в, а, в YouTube, такия, дето взимат пари, промотират разни коини, а, всеки ден бълват неща а, и а, не знам, има страшно много такива а, и, и при едно, един от там любимите ми фондове са тия MultiCoin Capital, те правят годишна конференция а, и, и, клиповете им после от това имат при едно 500 гледани или Скандално. 800 гледани да. или нещо е такова. А, а, пък там има, има някакви... Да, да не ги изборявам. Там хиляди американци има, да са просто такива хайп мейкъри. Един вид. Да. Нали, Тук следващия кой, кой ще избухне. Fast food. Какво, и, а, и, просто това привлича маст хора. Да. И, и мен, аз мен това не ми се прави. И... Да, просто гледам този канал, го използвам като за нещо, като за някакъв аутлет, ако нещо имам да кажа аз или виждам някакъв интересен разговор, който мога да се случи, да го направя тогава. Да. Sounds legit, както се казва. Трябва да има баланс и по-добре човек да е фокусиран над качество, отколкото над хайп. Според мен те първо, всички ще го разберат това. И то хайп и кликбейт, дори да остане гледаем, ще понамалее. Uh, и се появяват все повече готини нишови канали, които нямат чак толкова много гледания, но имат много качествена аудитория, която подкрепя критерите. Съответно се появяват и качествени спонсори и се появяват такива микрообщества. Нали? Кат блокчейн, май, да знам нещо такова. Да, хубав не отговор. Не mm. Беше ми интересно. Добре, Боби, Мерси, вече ти благодарих. Благодаря пак да. и до скоро, човек. Супер, до скоро. Да, Мерси и аз вау, час и половина ти го изслушам. Много ти благодаря, че още те слушаш. Пак съм аз Харисто от прекъсванията. Благодаря ти, че беше тук. Не забравяй да подкрепиш подкаста с всичките му там коментари, лайкове, споделения, и така нататък. Ако те кефи, благодаря ти, че ми обръщаш внимание, че ме търпиш, че още си тук. Този епизод е спонсориран от MarketStar Bulgaria, България, които са лидер в сферата на продажби за технологични компании вече повече от 35 години на световно ниво. Market Star придобиха българската Autobound миналата година. Аз бях там, видях какво стана. Беше много яко. И сега разрастват екипа си. Така че ако ти още слушаш и имаш интерес в продажбите и си търсиш нова работа или старата не е или искаш да пробваш едно, искаш да се развиеш с млади, готени хора, които са надъхани и бачкат и искаш да влезеш в технологичния сектор без да си програмист, това може би е невероятна възможност за теб. Кандидатствай е в LinkedIn, намери MarketStar България или просто последвай линка в описанието.